моята комбинация в народните танци. Да започнем. Първо започваме с тази. Много няма да знам. Добре ли ще ми покажа една част? И сега тук знам вече края. Гледаме така с момчетата. То си цял сървеняшки. То си е цял танцо вече. И другата е. Тази е много дълга, така че имам веб концерт, но я знам наизуст. Детство мое. Детство мое. И другата е джемска. Не лесничко и не мога да ви я покажа цялата. И това е финал.